Уважаеми кумове и гости, приятно ми е да ви приветствам с добре дошли в образната зала. Скъпи младоженци, за да бъде сключен вашият брак, е необходимо пред мен като представител на общинската власт и в присъствието на всички тук да потвърдите своето съгласие. Вие, Севда Спасова Кирилова, съгласна ли сте да вземете за съпруг Владимир Владимиров? Да. Вие, Владимир Георгиев Владимиров, съгласен ли сте да вземете за съпруга Севда Кирилова? В изпълнение на взаимното ви желание е съставен акт за граждански брак. Моля вие и кумовете да го подпишете. Булката, заповядайте първа. Младоженеца, заповядайте. По силата на закона и съгласно дадените ми правомощия обявявам Владимир Владимиров и Севда Кирилова за съпруг и съпруга. Задръжте малко де. Пръстен се дава за обич. Пръстен се дава за вярност. Той е символ на вашето обричане. Моля, обърнете се един към друг. Заповядайте и повтаряйте след мен. Вземам теб, Севда, за своя съпруга и любима, сега и завинаги. Поставете пръстена. Заповядайте. Вземам теб, Владимир, за свой съпруг и любим, и любим, сега и завинаги. сега и завинаги. Поставете пръстена. Целунете се. Обричам ви да пазите чиста любовта си, да съхраните топлината на чувствата и пламъка на страстта. Обричам ви на щастлив и дълъг семеен живот. Любовта и виното с годините стават по-добри и по-истински и се отглеждат с много търпение и грижи. И двете с божествена сила, която кара кръвта да кипи, топли сърцето и душата. Заповядайте, на здраве, чукнете се и до дъно. Скъпи младоженци, да намериш човека, който си чака, и той да споделя чувствата ти. Това е мечтата на всеки. Вие сбъднахте тази мечта и вече сте законни съпрузи. Вземете даровете на първите щастливи дни и ги пренесете през годините на съвместния си живот.
и помнете. Ключът на щастието е във вашите ръце. Не го губете. Наслаждавайте се на живота и дарявайте обич. Пазете огънчето на любовта, защото то ще ви топли и вдъхновява през годините. Позволете на вашата любов да цъфти. Споделяйте я, раздавайте я, нека тя расте. Общия дом, който ще градите, става бавно и трудно. Във всяка частица от него влагайте много любов и търпение, защото там ще сътворите най-великото чудо – детския смях. Огледайте и възпитайте здрави и добри деца. Ваша гордост и надежда и радост за вашите близки. Уважаеми умове, вие станахте свидетели на този тържествен ден от живота на новото семейство. Помагайте им в трудни моменти. Споделяйте щастливите мигове. Мило семейство Владимирови, от сърце ви пожелавам във вашия дом завинаги да се настанят обичта, нежността и семейното благополучие. Обичайте се и мечтайте. И заедно изградете своя приказен свят. Честито и на добър час! Честито, госпожо Владимирова! Заповядайте за много години! Честито на кумата, честито на кума, честито на всички вас, весел празник желая! Честито, кумовете може да ги поздравите. И гостите също може да ги поздравите.